камера. Или какво ти е? Не да знам. Това беше нашия опит. Само спокойно с телефона, когато кажеш. Ага. И го друг печера, да не стане. Шупи мизерия. А истинска мизерията. О, високо е. Това е нашия оператор. Его е топич тук. Това ще го стои на това. Окей. Зад моя поглед виждате всичко. Тя не си качи. Ей. Уоу. Не бе. Ще размнеш. Алекс. Да. Ти ще паднеш. Трябваше, Дует, ще паднеш, бе. Не, бе. Мария. Абе, дори ще ребиш да върна. Яко е, да? Йо, бро. Си за нази крип. Си. Слушай си. Ай, драй! Си за нази. Oh, here's the operator, and here's moi, the best stuntman. Yeah.